ако си. Какво искаш да направя? Остави ме сама, си ходя на екскурзия, обърка ми класното. Ще повтарям заради тебе. Аз какво да направя? Права, че ме хванаха. Сега сама трябва да се оправям. Добре, аре, ще оправя нещата, аре, извиня. Нищо няма да оправяш, имам си друг. Един провокативен жест от страна на новия приятел на Гергана принуждава Александър да избухне. То келеш Марио, какво почна да й се натиска, се едно не знае, че сме заедно. Марио е пълнил копеле с кекс и млеко. А особено като тръгна да я целува, направо ми кипна отвътре и реших да се намеся. Той Александър е голем нещастник. Мисли, че Гергана е негова, а е зубър и няма никакъв шанс с нея. Всички на 17 сте такива. Никога няма да бъде негова. Тия момчета са такива тъпанари и дойдох тук си скарам хубаво да се позабавлявам. Те се сбиха и ми сипаха цялата вечер. Тега, апел към всичките ми зрители на 26 плюс годишна възраст. Уважаеми вюъри, които сте на поне 26 години, ако сте на 25, не, на 26 нагоре. Ваша мисия е, слушате ли ме? Ваша мисия е да ги намирате такива парцали и да ги травмирате жестоко, за да стане от тях човек. Защото една такава тя трябва да я заградите, да ебете путката майчина, иначе няма да стане човек от нея, разбирате ли? Наказвате тежко с черния кур и след това на кофата. И като тръгне да звъни, най-добрата й приятелка след нея. Разбрахте ли ме? Те са лесни и най-добрите им приятелки са лесни. И с БМВ-тата. Значи такива трябва да бъдат респектирани. Това е от опит казано. Да, така е, Джонка. Така е. Но това е много... Соня излиза на разходка, за да се разсее от тревожните мисли. Ей, Марио с чупаната ръка, такова с патерицата се качва на последния етаж. Спирайки се към къщи, тя се натъква на изненадваща гледка. Ей, ти да не си оня, дето се бил с нощи с сина ми. Също има късмет, че не съм във форма, ще да му щупа главата. Какво се смееш, бе, Гергана? Много смешно. Аз мислех, че сте приятели с Сашо. Приятели, Сашо няма никакъв шанс с Гергана. Колко си жалка, Гергана. А Сашо, какво ли не направи заради тебе? Ау, леле, мамчето, тук е ба мамата на всичко. Преписва, даде ти скутера, ти го изпотруши. Даде ти пари за екскурзия, той не отиде ти. Какво едно благодаря, каза ли му? Каза на Марио благодаря вместо на него. Случва се на най-добри. Нощи заради тебе в реалното седиме цяла нощ. Ти не се обади да го попиташ как е. Да му се извиниш. Да му се извина. Той на мене трябва да ми се извинява. О, Боже, какви хора, колко си нагла. Ти сутринта нагоре май си станала. Боже. В крайна сметка стана супер, че Сашо ми щупи ръката, защото него го прибраха в полицията и се отървахме от него. А Гери стана и съвестно, че заради нея ме щупи на ръката и ме покани да пренощувам в тях. Посвири ли на тромпета? Беше супер. Посвири ли на тромпета? Сашо! Александре! Да. Аз май се сещам къде. Той не е ученик вече. Къде? Аз май се сещам къде. Какво? Говоря. Ако Ела, ти ще видиш къде. мислиш за там, те не са заедно. Не са заедно. Айде да видим. Теодор се втурва нагоре към апартамента на семейство Новакови. Шестото чувство му подсказва, че синът му е прекарал нощта при Гергана. Пак ли ти, бе? Извикай ми Сашо. Извикай Кой Сашо. да извикам? Не ме кара да повтарям, извикай ми Сашо. Колко часа, бе, човек? Стой на страна. Какво става тук, бе? Ти лут ли си, бе? Сашо, айде трета маза старши! Сашко, ти какъв си копале. Значи, actually, най-накрая в съдбина кръстопът имаме истински confirmed кък. Истински confirmed кък. Какво правиш тук, бе? Да се въргаля с тази мръсница в леглото? Ти да разбрали, че да ти на всички неприятности, бе? Аз проблем не виждам, честно да ти кажа. Само не викате, а? Някои хора питваме да спиме. Каквото сме имали като проблеми сме го изяснили и сега сме заедно. Изяснили? Заедно? Келеш, ставай веднага от тук, айде. Какво разбираш и ти? Ставай, тръгвай. Какво разбираш ли ти? Няма се разправяме непрекъснато. Айде, викайте, бе! Айде. Нямам нищо против, Сашо. Писах на Гери. Правилният словарет е неприятна изненада. Очаква влюбения Сашо, Джони. Братлинце, не хожи ли ти с тази, бе? Аз така си мислех, да видим. Като видях тази Гергана,
да се целува Соня. Я направо го умъртвате и го закопайте. Нема свидетели, да оставите. Поне стана ясно, че това нещо има край, че братлето се усетил, че това нещо по-добре да свърши ужасно за него, отколкото да не свърши изобщо. Обаче оня педерас взе динамометричния ключ и му изкара мозъка на асфалта. Сега вече как нема да лежи, на мене не ми е ясно. Висо, той ще излезе на 30 години от затвора. И аз му казах, братле, остави динамометричния ключ. И той направи така и на оня му падна парче от черепа. Аз съм просто свидетел, господин полицай. Гери, що от циментирания, нали уж бяхме заедно? И кой ти каза, че си достатъчно добър да си с мене? Абе, парцал, има ти позволя така се с брат ми, разбра ли? Парцал? На някой друг. А това, че брат ти е достатъчно тъп за да прави всичко, което поискам, не е моя вина. Брат, а това с нощи какво нищо не значиш? Какво с нощи, бе? Взе ми прави курсовата работа. О, не беше само курсовата работа, или поне в първите 10 минути тя беше. Ти стой ли си спала, бе? Бе, ти чус, я го погледни на какво прилича. Сериозно ми ще си легна с него. Чакай. Спокойно. Взимай мършата, аз съм аут. Аре, днеска няма какво ще учиш. Копаве, той не му изкрити череп. Първият европейски кампус. Днеска няма какво ще учиш. Копаве, той не му изкрити черепа с динамометричния ключ. Като го видях този Марио, направо щях да повърна. По едно време даже ми се прииска да отида да му щупа и другата ръка, ама се спрях, защото в крайна сметка нищо няма постигна с това. И много кофти ми стана, защото аз наистина много държах на това момиче и тя така да си играе с мене. Моята теза е, тъшака на страна и целият епизод на страна, Сашко ще стане много свестен. Той е много такъв отдаден и безскрупулен. Това е много силна комбинация. По принцип аз много харесвам в живота хора, които са отдадени и безскрупулни. Наистина. Това го казвам съвсем сериозно. Може да е кък, както ви казах, те от вас, които са на 17 всички сме бета къкове. Телесна повреда. Семейство Христови са изключително притеснени, защото Марио претендира за обезщетение в размер на 20 000 лева. О, Марио е взел костюмите, бойс, силните костюми. Толкова сме притеснени с мъжа ми, направо не сме мигнали цяла нощ. Не знам. Това обезщетение, как ще го изплащаме, непосилно. Но най-много ме притеснява тази история с Александър. Ако взема да го вкарат в затвора... Няма, споко. От опит, може би, казвам. За средна не вкарва до затвора. Ако го осъдат, ако го вкарат, просто... Споко, няма. Знам, няма да мога въобще да... Той е непълнолетен, не се притеснява. Да го издържа това нещо, няма да се справя. Лично аз съм по-позитивно настроена и не очаквам постановяване на присъда лишаване от свобода. Узунова, ако го вкарат в затвора, ти си виновна. Ще изтъкнем много смекчаващи видата обстоятелства. На първо място... Лицето е непълнолетно. Твърдим, че Александър е бил провокиран от Марио. Не без значение възрастта на момчето, той е непълнолетно. В този ред на мисли очаквам присъдата да не бъде лишаване от свобода и съдията да не стовари върху момчето цялата тежест на закона. Нещастник, сега си плати всичко тук, Следващия път няма само ръката да ти щупа делото, Сапанар. Нека да влезем в залата. Адвокатът успява да успокои страстите. Всички влизат в залата, където ще се проведе делото. Екипът ни остава отвън, за да изчака решението на съда. 2 часа по-късно. 2 часа по-късно. Yes! Заседанието приключва. Районният съд е взел своето решение. Александър е признат за виновен. Александър беше признат за виновен. 5 деде. От какво ти олекна? Осъдиха сина ти. Как се намира работа с такова съдебно досие? Никой не ги гледа тая работа. А какво? По-добре е да беше останал да лежи в затвора ли? Слава Богу, че няма да лежи, но трябва да плащаме един куп пари заради тази малка мръсница. Спокойно, моля ви, успокойте се. Аз половината пари ги имам и без това събирах за кола, като съм направил такъв гаф, ще си плата последствията. Браво, бе, извади късмет. Да, извадих късмет, че се отървах от тебе в интерес на истината. Тъпанар. Айде да вървим, не мога да понасям тая повече. Ама той и Марио е бахти къка, копале. Марио също е бахти къка. В смисъл, тая приятелката му каза, че го е бала този другия съсед от долния етаж и той продължава да си я взима мършата. За мен всичко свърши. С гаф